Драгомир Симеонов е първият носител на приза «Журналист, спасител на детството» заради доброто му отношение към децата и професионалното разбиране на детските проблеми. Драго е искрен човек, който обича и уважава децата и е голям помощник на приемната грижа. Журналистката от BTV Лиляна Боянова също печели приза «Спасител на детството» заради ясно изразената чувствителност към трудностите пред децата. Лиляна Боянова не употребява героите си, а кара зрителя да почувства тяхната сила и смелост. Националната асоциация за приемна грижа я отличава заради репортерските й усилия, които водят до по-щастливо детство –